И здравейте хора, това сме с Ангел и днес отново ще играем на Inazuma Eleven Strikers, може би втората или третата ви любима игра в канала, не знам, но както изглежда най-любимата ви игра в канала е Legends. И преди малко качих един епизод на Phineas и Ferb, обаче нещо там не ми даваше, защото беше по авторски права, но ще се опитам да намеря епизоди, които няма авторски права и ще ви ги пусна да гледате. И като цяло да. Та все едно нещо да направим матча. Та сигурно всички сте гледали в клипа, където Виктор Божинов прави... Чакай само да видя дали ми е тука. Но... Нека първо да видим дали ми е така, както трябва да ми е. Изчакайте. Първо искам да видя дали ми е така, както трябва. Да, хора, всичко ми е както трябва. Той направи клип, където показва своя леден отбор и бие този отбор. Е, ние сега пък ще си направим обратното. Ние ще сме с огнен отбор. И като цяло да, това означава, че ще извадим всички с ледени умения. И да, между тази ще ми полезна тук, това означава, че този идва тук и ето този тук. Обаче, чакайте, значи според мен сега тия ще ги сложа тук, този тук, защото просто хора... Тези много ще ми помагат и като цяло да, ето готови сме. Аз просто хора съм доста голям фен на... Не почакайте, не искам на този терен. Ето на този искам. И като цяло аз съм доста голям фен на тези огнени атаки, но както изглежда Виктор Божинов си е направил така свой леден отбор и на по-старата версия играл, но ние ще играем на по-новата, макар че хора мен ме кефи повече, си някой ден не се обиждаме, повече ме кефи по-старата версия. Просто тя ми хареса, дори да има по-малко отбори. Може би там са около 7-8 отбора, не знам. И да, в тази пък има доста повече. Макар че по-старата версия ми е по-любима. А и тук е на японски, а там на английски. Между другото хора, в тази игра пише и на Zoom Eleven Strikers 2013, пак всъщност тази игра е направена 2012. А пък и на Zoom Eleven Strikers без го, нали, по-старата версия, тя пък е направена една година по-рано. Това значи 2011. Добре, мисля да атакувам с този негови атоминг пламък. Да, ето от тук направо атакувам. Атоминг пламък! Между другото хора, аз от сега просто си превеждам всички изстрели или защитни ходове. Просто да. Между другото обаче днес беше пуснат 58 епизод на Inazuma Eleven от Кристиан. Който явно, че онзи комбиниран изстрел на диамантен прах и на онзи отбор, който му забравих името. Нали, ето при мен е един от тях, а при Виктор Божинов беше другия. И както изглежда техният комбиниран и най-силен шут на отбора се казва Огнена Виелица, което според мен е доста добро име. Добре, ами вратарят ми има типи за изстрел. И мисля да стрелям с него. И да. Само ето тук просто ще стрелям. А и так му една огнена техника пред мен. Да видим дали няма да я хване. Между другото, сигурно всички ще виждате ли този изстрел.
И просто като цяло се скъням да коментирам. Вижте и стрел как е. Добре ми. Този аксел подсилва с едно огнен торнадо втори левел. И да видим. Не, няма да успеем да го подсиляме още. Добре, той няма дерскова сия. Дори да е от нашата врата и стрелът. И просто прави своето най-силно спасение. Между другото, хора, тия малки джуджета доста са спирали моите топки така, като изстрели. Добре, ами не мисля да правим една огнена буря, а неговия трети левел шут, който и него може да преведа и да ви кажа всъщност как се казва. Добре, ето го и него, да видиме. Аз обаче не вярвам да мине. Тъй като просто той е супер силен и просто не ми се вярва. Да, така и предположих, просто не мина. И като цяло да, добре ми. При този не мисля да се приближавам, но... Добре ми, както изглежда, то сега вече има типи. И просто започвам с него да задържам. Добре, стрелям една огнена буря. И да. Да видиме. Добре, ще вкараме, хора. Вкарваме. Да. Ами както изглежда, ние вкарахме като цяло. Просто сега реших срещу тях да се пробвам и както изглежда при мен не е чак толкова напечено, защото аз използвам, може би, защото използвам огнени ходове и да. Добре, ами той ще стреля от супер далече, да видим дали не можем да го отслабиме. Просто хора, аз имам супер малко хора, които не са с огнени ходове, обаче не са изследени, така че тях ще си ги използвам. Не искам просто да рискувам. Добре, между другото, хора, като си го купите този, всъщност неговото спасение е много по-различно там във филма. Да видим. Добре, успяваме да го спрем, тъй като от супер далече. Но обаче хора, това спасяване, между другото, ми хаби доста типи. Между другото, хора, тя има тази всъщност огнен изстрел, обаче е свързана с палачинка. И да, ето сега ще го изстреляме. Да, ето. Така че просто няма да коментирам. Добре, ще използва електрап. Между другото, хора, по-късно ще проверя и той как се казва. Така да, ако има българско име, ще видя как се казва. Електрап. Отблъсваме с глава. Да. И просто той ще влезе при вратаря. Аз го знам това. И затова сега се връщаме. И удар! Не, имаше засада. Тъй като просто супер много ги отблъсвахме. И като цяло просто хора... Пишете също в коментарите, искате ли да качам още на тази игра. И се надявам по-скоро да съберем 50 абоната, защото просто от... Може би някъде около, не знам, месец или по-малко време не съм дигал абонати. Добре, Торис, той е защитник, обаче доста излиза. Или не беше така. Забравих как му беше името. Може би да, Торис, може би. Между другото беше капитан на Zombie Eleven 3. Добре, този, както изглежда, използва така иллюзия, която е всъщност техника на Джуд. Добре, ами, чакайте. Не, точно не спре. Аз исках да се опитам да използвам един атомен пламък.
Добре, ами просто сега няма да чакам, направо си го използвам този ход. Чакайте да преборим моят защитен ход, своя преминаващ ход. И като цяло да. Както изглежда, доста ме преборва. И между другото хора... не забравяйте също така да им предлагате също какви видеа искат да виждате в мой канал. Дали да е на Fortnite или на някоя друга игра. Но между другото хора, тази игра ми е най-любимата. Тази, която играе в момента, обаче нейната по-стара версия. Добре, ми ще успеем да подсилим само това малкото джучи, да не го отслаби. Да видим дали и ей там Axon може да го подсили, за да стане просто на спасяем шут. Да, успяваме. Подсилваме ми изстрела супер. И така, не мисля, че той ще го спре. Ще използва дори по-слабо спасение. Да видим електрап срещу този доста подсилен удар. Добре, ами както и предположих, просто този изстрел беше твърде силен и го двяхме. И като цяло да. Между другото хора, ако просто сега имах там, нали, в кариерата си парички, щях сега да си купя онзи вратар, който използваха в епизод 58, който беше пуснат от Кристиан, разбира се, на български техният вратар, и както изглежда спасението се казва изгори. И да, можехме сега него да се вземе, тъкмо да имаме и огнен вратар, обаче просто, нали, сега нямам парички, не мога да си го купя, тъй като аз съм похабил доста за тия. Ами аз знам, че този акс всъщност има само огнен торнадо, но от втори левел, което не е нещо специално. Просто е на по-силно огнен торнадо. Добре, ми ще използвам спасяване без нищо, т.е. без спасяване. И разбира се, го спира. И подавам. И просто бия един такъв шут. Да. Просто така за една проба. Добре, тук сбърка паса. Добре, времето хора минава. И аз ще спра клипа за малко. И така хора, завърнахме се. И този път обаче искам да поиграем малко така. Чакайте малко, искам да си настроя така друга формация, просто искам. Ето тази ще е, обаче и разбира се ще разменим местата. Така да видим, значи този идва тук и аз ще изкарам онези с огнените ходове по-напред. Тя има и защитен ход, така че тя ще си остане тук и... Не мисля, вратаря, да ми е ключов играч и... Ето този искам да ми е ключов играч. И този. Добре. И... Впрочем, идеално ми е. Май съм с същата формация като тях, не знам. Но да. И да. Добре. Ще мина ето така и от тук веднага стрелям. Просто защото с този аксел сега и този отпред може доста да го подсили. Като си имам предвид, че е доста добър с този изстрел.
никой не може още да го подсили. Да видим. Отново без спасение. Да видим. Добре, успява да го спре. Хайде. Добре. Този успява да го спре и просто започвам да задържам с него. Не, тък му да стрелям и просто ми открая на топката. Чакайте да ми кажа аз нещо. Сега изчакайте малко и да се надявам, че ще ме разберат. О, не, той ще стреля, той ще стреля. Става опасно, става опасно. Тяло ми е този отгоре, този отгоре. Добре, всъщност вратаря ми го спря. Добре, това момче просто ми е надеждата. Хора, това момче просто ми е надеждата. Просто изчаквам малко. Не бързаме. Ти мога и джуджета ме настигат. И просто ще го ударям от тук с една огнена буря. И той ще използва електрап. Какво? Хора, вкарахме с огнена буря, резултатът става 3 на 0. Просто аз не съм им позволявал да стрелят в първото по време и за сега не им позволявам да стрелят, просто защото техните удари са супер силни. Но сега съм доста спокоен, тъй като те просто няма шанс. Поне според моите изчисления, защото резултатът е 3 на 0. А аз просто не им позволявам за сега да отбележат гол, което е просто супер. Между другото, хора, всъщност Виктор Божнов в онзи клип можеше да се купи един леден вратар. Разбира се. Всъщност не можеше, извинете, просто защото в тази старата версия наистина просто няма вратари с огнен, с ледени техники, защото просто, но в тази новата има и аз всъщност съм си сложил на така, нали знаете, онзи вратар на Финазума Джапан, нали онзи вратар от онзи отбор, големия с червеният костюм, онзи, забравих му името, той, онзи, който въде Колизеум Гард, да, той, всъщност, аз открих, че той има и други спасявания, едно от вратаря на Иназума Eleven Goal, и да, и също е едно леден спасяване, макар че ако го има и в старата версия, но няма за сигурност. Иначе можеше него да се купи и да му смени просто ходовете. Можеше и гигантската стена да я смени с по-поцелена версия на Колизеум Гард. И просто теж да стане супер. Добре, ми ще използва отново Електрап. Чакайте, хора, само да погледна какво е това Електрап. И хора, току-що погледнах какво е и то е Електротрап. Тоест, като името, само дето има и още едно накрая. Да, Електротрап. И това е, вече знаете, тази щита как се казва. О, не, тази просто ми трябва. Добре, бяхме на косъм. Всъщност той ще използва преминаващ ход. Добре, не можа хора просто да ни пребори, не можа. Той има просто сега. Той има по-слаб ход за преминаване от нашия защитен. Добре, време за един атомик пламък.
О, не, не, не. Този просто ме прецака и... Просто хора много мрази, като ме прецакват. Добре, ами не им позволявам за сега да стрелят. И времето почти свърши, така че просто няма какво да мислиме. И да. Гравити сфера този ще се опита. И доста добре ми се получава. Като си имам предвид, че не извън земните, но не знам наистина защо се сложи на този отбор такъв ход. И на тия малки чуджета други два хода, които пак не са техни. Мисля хора, че са сложили просто на този отбор, защото той няма много ходове, като си има предвид и просто са ги сложили така, че да има поне някои други ходове. Добре, ами този път няма да ти позора малкия. Чакайте. А тук просто стрелям, защото просто не мисля, че мога да продължа повече. Огнена буря и със сигурност това малко джуджия ще го отслаби, но да се надявам, че ще мине. И ето. Добре, хора, мина. И мисля, че от вратаря ще мине, но не знам. Тъй като просто е супер корав. Добре, резултат хора просто се пренася на 4-0 и за тях е просто фатално. Тъй като просто аз сега не се давам. И да. Уоу! Добре, и отново тук стрелям. Мисля, че този може да го подсили с Томинг Пламък, въпреки че отдебе не можахме. Нека да видим сега. Не, отново не можахме. Но в първия клип на тази игра видяхте, че обърнахме Атомик Пламък. Добре, направо тук фаскам. Този може да я хване. Да, както си помислял за сада, аз казах си, защо да не стрелям сега. Ами добре, та хора, тъй като сега виждаме, че просто дори да не отбележат гол, няма как да вкарат за победа или за равенство. Така че от сега просто ви казвам, ако това видео ви харесало, дайте един лайк, абонирайте се за канала, задължително с камбанката и... Да. Добре, сега с този аксър ще стреляме. Може би като за финал. Добре, стрелям тук един трети левел удар. Той със сигурно ще го отслаби с гравити сфера. Просто хора някой да добавя. Да, ето ще го отслаби с гравити сфера. Ето. Какво? Хора, спря го! Като си има предвид, че хора, това нещо беше от първи левел, а моето беше от цял трети левел. Вие хора, абе, не мога да повярвам просто. Добре, ми времето наистина свърши. Аз мисля да се опитам пък този да го спра. Чуя се, да не мога да правят един удар преди времето. Нека да видиме. Не, не могат. И... Да, просто няма смисъл да продължават, но... Да. Това огън, че просто не отблъсна. Този искаше да направи някаква си атака. Добре, ми времето свърши. И това е.